Класическия спортен клуб Интерком Груп, Черноморски юнак, видяхме ги какви умения имат преди малко, искат професионална площадка за стрит фитнес и предлагат площадката в парк паметника Почивка да се превърне в такава, ако разбира се цялостно бъде обновена и модернизирана. От клуба вече са внесли предложението си до община Варна, а Силвия Русенова включваме сега с още подробности. Силви, какво ще промени тази, ти каза, площадка по калистеника? Направо отивам към въпроса към Симеон Димитров, който е треньор. Всъщност вече стигна вашия въпрос до Комисията младежки дейности и спорт в общината. Какво казаха оттам? Симеон Михайлов. Предложението мина с пълно мнозинство. Общо взето всички разбраха нашата идея. Сега предложението се прехвърля към финанси и се надяваме на успех. И не се надяваме на това. Всъщност тези момчета са вече към клуба по гимнастика Интерком Груп Черноморски юнак. Господин Тодоров, той е главен треньор. Как стана така, че ги прибрахте тук при вас? Преди няколко години Световната федерация по гимнастика прие стрит воркаут като част от гимнастиката, от дисциплина на гимнастиката. И след като я приеха и след като Федерация по гимнастика прие стрит воркаут като част от нас, като наша дисциплина, те бяха добре дошли в нашата зала, създадахме оптимални условия за максимално реализиране на състезателите на клуба. Другото, този клуб има дългогодишни традиции, имат много успехи. Нека да видим и да чуем повече за тях. Спортната гимнастика във Варна е с над 140 годишна история. Градът е от основните центрове за развитието на този спорт у нас. Първите гимнастически групи са създадени през далечната 1883 година, а преди 128 години е създадено и първото гимнастическо дружество Черноморски юнак. По исторически данни той е първото във Варна и България. Негов наследник е спортният клуб Интерком Груп Черноморски юнак, който през годините имал водеща роля в развитието на гимнастиката у нас. Първият републикански шампион на клуба е Динка Христова. Първият медал от световно първенство за България носи Андрей Керанов. Йордан Йовчев, който е почетен гражданин на Варна, също е бил състезател на клуба. През 2003 е обявен и за номер 1 в света. През всичките години на съществуването си клубът е разчитал предимно на свои кадри. Залите винаги са били пълни с гимнастици, имат представители във всички възрастови групи, а през последните 2 десетилетия те са и водещи в страната с най-много медали от републиканските първенства и Купата на България. И така сега към тази професионална площадка, която е необходима пък за гимнастиците, които така се представят и в този спорт, стрит воркаут. Кажете ни каква трябва да бъде тази професионална площадка, защото ние виждаме така във Варна на няколко места, че има такива площадки, но явно не отговарят на изискванията. Да, веднага ви казвам, абсолютно е така, даже не няколко, абсолютно пълна във Варна с подобни площадки, които са добри за масов, но не за състезателен спорт. Първо фирмата, която произвежда тези площадки, е единствената българска лицензирана фирма от Световната федерация, което означава, че на тях могат да се правят състезания и като се направи такава площадка и във Варна ще се правят състезания от кръговете на националния шампионат по стрит воркаут. А какво означава на практика това? Лоста е с широчината, която трябва да е, с дебелината, която трябва да е. Не е по-тънък, отколкото трябва, или не е по-широк. А това за състезание играе огромна роля, особено за фристайл атлетите, които правят сложни съчетания, като 360 градуси превъртания и те подобни. И също боята, която се предисва на самия лост, е противохлъзгаща се. С това се различава от всички други площадки. И това вие искате да го направите, където сега е паметника на Българо-съветската дружба. Там има такава площадка. Вие искате да я разширите или да бъде направена наново? Ние искаме да я разширим. Категорично не искаме нещо, готов продукт да се премахва. Така че не искаме да бъде направена наново. Искаме да я разширим, а локацията е по простата причина да предлагаме парк паметник на Почивка. Той се е обособил вече като място за масов спорт. Там хората вече се събират да тренират и смятам, че една такава площадка ще разшири масовия спорт. А относно локацията имаме безплатен паркинг там. Това е важно за състезания, за социални прояви. Наистина не ни хрумва по-добра локация.